Здравейте. Добър ден. Какво може да се направи по въпроса? Аз разбирам недоволството и болката на всички работещи в МБОЛ Христо-Ботев Враца, както и подкрепата, която получиха от врачани. Ние живеем във Враца и всички се лекуваме в тази болница. Знаете, че от 2 години и половина алармирах, че болницата във Враца трупа лавинообразно дълг, който след това много трудно би могъл да бъде стопен. Смени се ръководството на болницата. Аз няма да коментирам действията през тези 2 години и половина, довели до натрупването на 12 милиона дълг. Затова има компетентни институции. В момента тече проверка на Агенцията за държавна финансова инспекция. Така че те са компетентни орган, който може да даде такива заключения. По-скоро искам да успокоя всички работещи в болницата, че Министерство на здравеопазването, финансовото министерство търсят решение на проблема. Такова решение ще има. Така че в болниците да работят спокойно, да получават възнагражденията си и хората да получават качествено здравеопазване. Това, до което проблема, до който се е стигна, тези 12 милиона съвсем не са малка сума, която може да бъде решена за ден или два. Има няколко варианта, по които се работи. Да успокоя всички, че решение ще има и болницата във Враца ще функционира по начина, по който е функционирала до сега. Има оздравителна програма, която е направена от ръководството на болницата. Аз много благодаря на цялото ръководство, на изпълнителния директор, с който сме работили заедно вече 1.5 години и сме се опитвали да намерим решение на проблема. Да благодаря на съвета на директорите, на членовете за това, че като екип търсят решение на проблем. Ще има такова и хората могат да бъдат спокойни. Изказването на министъра, че 4 отделения остават да работят в болница. Разговарях с председателя на комисията по здравеопазване. Това, доколкото разбрах, са цитирани думи, които са били пред комисията по здравеопазване. Не е казал точно тези думи министъра и не това е интерпретация, която разтревожила хората. А какво е казал тогава? Аз го разбрах. Това, което е казал, сме го пуснали едно към едно по битина. Няма такава опасност. Няма закриване на отделения. Има оздравителна програма, която е в Министерството на здравеопазването, в Министерството на финансите. Това, което беше предложение за закриване на отделения, за намаляване на персонала, част от оздравителната програма, то вече е факт. Повече отделения във врачанската болница няма да бъдат закривани и не това е искал да каже министъра. Просто обезпечаването на спешни случаи ще бъде подпомогнато от министерството. Това е била неговата идея. Като отделения, които са важни и структуроопределящи. Кога горе-долу ще има решение, казахте? И вариантите? Това трябва да бъде въпрос зададен към министъра на здравеопазването и министъра на финансите. Работи се, разговаряла съм и днес с министъра на финансите Владислав Горанов, търсят решение на проблема и такова ще бъде намерено. Говорим за покриване на всички задължения. За цялостно решаване на проблема и да почне болницата на чисто или... Лично моето мнение е, че трябва да се погасят всички задължения на болницата, защото ако се погасят част от задълженията, то тези кредитори, които не са удовлетворени, ще спорират сметките на болницата, което би било капан и няма смисъл да се процедира по този начин. Така че се търси решение за цялостно покриване на задълженията на болницата. Добре, доктор Симеонов, благодарим. Доктор Симеонов, вие, вашето мнение към днешна дата? Аз не мога да бъда спокоен, независимо от някои оптимистични становища, защото така или иначе проблема е доста сериозен пред нас. Независимо от това как са подадени думите на министъра, те внасят в мен известна тревога и не може да ми действат успокоително, но се надявам, че никой няма да допусне, както и вие, така и хората в града, така и медицинската общност, ще допуснем тази болница да претърпи крах. И ще направим всичко, което е необходимо, както да оптимизираме нашата си дейност, така и да намерим подкрепа.
И аз благодаря все пак, че тук са и областния управител, че тук е и Петя, госпожа Петя Аврамова. Те са ни били подкрепа през цялото това време, през цялата тази една година, когато се мъчиме нещо да направим и нещо да обърнем, за да спре този ход надолу. Не мога да ви отговарям за това какво прави Министерството, защото в крайна сметка това е изпълнителната власт. Не много неща в страната се случват след такива събития. Трябва нещо да се каже, трябва нещо да се покаже, за да се обърне внимание. Вероятно, и тъй като ние едва ли сме единствения проблем в страната и едва ли сме единственото лечебно заведение, което е на ръба, може би и това има известно значение за това да се търси общо решение в здравеопазването изобщо за тези областни болници. За всички областни болници, които са на подобно дередже. А имате ли информация? Да. Не има депозирани при вас, ще ги приемете ли? На този въпрос не мога да ви отговарям колко молби са депозирани. Има готовност за внасене на молби за на освобождаване. Какво ще бъде техното развитие, какво ще се случи с тези молби, пак не мога да ви отговоря, тъй като си има нормативна уредба по този въпрос. Кодекса на труда третира добре това какво да се случи, какво ще се случи. Пълно се че... носихте вчера с молбите на хората, вашето отделение. Не е съвсем същата. Папката на моите хора си е в отделението. Тя винаги е готова да бъде предоставена и депозирана, но хората са тревожни и тъй като искат все пак да видят на къде отиват нещата и как ще се развият нещата, затова аз не мога да поставям на карта техните съдби. Областни управител. На 28 август, след писмо на изпълнителния директор Лин Цветков, предприех действия за уведомяване на инженера и на министъра на здравеопазването. Иве. Относно казуса с МБАЛ Христо Ботев-Враца, след което проведох и среща с министъра на здравеопазването, на която фактически се изнесоха данни през тази една година какво е направил борда на директорите по оздравителната програма, която е представил на министъра на здравеопазването. Буквално за всяка една мярка, която беше предвидена, изисках справки, с които МБАЛ Христо Ботев ми доказа, че работи в няколкото направления, които са посочени в тази оздравителна програма. Преструктуриране на отделения, които нямаха никакви приходи, намаляване на персонал, увеличаване на работната заплата от 1 януари 2017, което пък създаде възможност да се увеличават и средствата за работна заплата. Целта беше, нали, след като се извърши това преструктуриране, да намалеят средствата за работна заплата и всички останали мерки, които са предвидени в тази програма. Сега в момента работим с юристите в областна администрация Враца и търсим нормативните основания, с които отново да покажем на държавата, че има шанс, има начин, има законови възможности лечебното заведение да бъде субсидирано и разбира се заедно с Министерството на здравеопазването, Министерството на финансите и цялото правителство очакваме добрия изход за Враца. Присъединявам се към протестите на всички, които вчера и днес са тук, както на медицинския персонал на лечебното заведение, така и на гражданството на Враца и областта. Гарантирам, че няма да оставим нещата така. Тоест, всичко това, което е възможно, законово да се свърши, ще бъде направено, за да оцелее нашата. Каква е причината според вас толкова години да не се обръща внимание на всичко това, което се случва? Ами аз прегледах всички тези казуси, които Министерството на здравеопазването през годините се опитвало да разреши не само с Врачанската болница и с всички останали, които са в същото положение. Имало е различни мерки, с които са правени кратковременни опити, но все пак държавата не е аварийка и тя не може да предприема стъпки изведнъж да заделя такъв огромен финансов ресурс, който е необходимо над 600 милиона със средствата, които трябва да се заделят за оздравяване на всички закъсали болници. Така че моля и вас, медиите, и медицинския персонал, и ръководството на МБАЛ Христо Ботев, както и гражданите, да изчакаме решението на правителството по този въпрос.
заедно да проблем. Преглеждайки документацията, установихте ли, констатирахте ли някакви нарушения, каквито и да е било в годините? Ние не сме органа, който установява нарушения. Това трябва да го направи АДФИ. В момента тече проверка. Защо тяхната партия? От 2006 година започва източването. Чакайте, господа. След анализа и констатациите, това не е вярно. И установяването на виновниците действа. Владислав Петров.